Стига ми само една газена лампа, 20 см подиум и 5 души публика. И бих правил театър. Този филм е светъл спомен за моят баща, актьорът Георги Радомиров, или както всички го наричаха Жоро. За него театърът, сцената, публиката бяха живот и съдба. За татко всяка роля, всяка изява, всяка пиеса бяха емоция, възторг, себеотдаване, мисия и труд. Много труд. Това е филм за Жоро актьора, за Жоро приятеля, за Жоро родолюбеца, за Жоро будителя. За този Жоро, когото всички наричаха артиста до последния му дъх. Той живееше за сцената. Той гореше на сцената. Той се себераздаваше на сцената. И това не е клише. Беше в името на неговия кумир публиката. Театър, кино, сцена. Да, това бе моят живот. Близо 75 години на сцената. Всъщност, моят допир със сцената започна още в най-ранните ми ученически години, благодарение на моите първи учителки. Но да я караме поред. Макар че съм роден в София през далечната 1932 година, завръщането ни в Панагюрище, когато бях едва на 8, дали от духа витаещ тук, дали от воеводското ми родословие, но ме направиха такъв, какъвто съм се чувствал цял живот. Абсолютен кореняк, горд панагюрец. Това е майка ми, Иванка. Голяма красавица е, нали? Горда и независима, също като героичния си дядо, Орчо войвода, чиято внучка е. Израснах в семейство с здрав морал и възрожденски дух, обгрижен с много любов, бащина обич и майчинска нежност. Изкътах в душата си благодарност и признателност към тези, които ме отгледаха, майка ми Иванка и баща ми Лука. Растях сред старинните зидове и китната градина на майка ми, в атмосфера наситена с история и легенди. През оградата, която ни делеше от къщата музей на легендарната знаменоска Райна, достигаха гласове на възторг и преклонение. А разказите за героичните дела на прадядо ми, войводата Орчо, допълваха чувството ми на гордост и подхранваха родолюбивия ми дух. Спомням си в дните на честванията на годишнини от Априлското въстание. Прескачах през Марешкия мост и покрай църквата отивах в тутевата къща при дядо ми Георги, син на Орчо войвода и баща на моята майка. Присядах до него, на пейката под лозницата, и слушах опиянен, а пред мен оживяваха онези паметни мигове на 1876. Ето тука, пред тая порта, дядо ти Орчо е стоял на пост, когато е дошла веста от Копривщица. Виждах как се събират въстанниците, чувах развълнуваните им гласове, тропота на копитата по улиците. Ех, как ми се искаше да бъда Бенковски, да размахам сабета и да поведа юнаците. Напред, братя, за свободата на отечеството, като да съм знаел, че това ще стане любимата ми за цял живот роля Бенковски. Бях 13 годишен. В Гергьовското училище, където учех, играехме пиеса, в която аз бях Бенковски. Изцедих душата си в онзи огнен зов: „О, българино, докажи, че живееш и ти! Покажи как знаеш да цениш скъпата свобода!“ Публиката възторжено ръкопляскаше, а моите учителки Венка Юрукова и Василка Сугарева, за които винаги съм си спомнял с вълнение и признателност, ме поздравиха с думите: „Ти имаш дарба на артист.“ Така театралната искрица беше запалена в мен, за да се превърне в смисъла на живота ми. Сякаш провидях бъдещето си. И ето ме вече през 1950
1951 година. На изпит за прием в Държавното висше театрално училище. Така се казваше някога днешния надпис. Подготвяха ме такива имена като голямата актриса Райна Манчева, също с панагюрски корени, и неотразимият Николай Масалитинов. Стиховете на Вапцаров ми отвориха вратите на академията. Така постъпих в актьорския клас на професор Кръстю Мирски и професор Боян Дановски. От първия ден, откакто се разбрахме, че сме панагюрци, станахме приятели. И най-смешното, аз не мога хубаво да пея, признавам си, а обичам много музиката, но не мога. Какво да правя? И сме се изправили, имаше една топола, няма да я забравя, пред вратата, главния вход на Витис. Сега, тогава 9, дето казваме. И аз му казвам, тогава беше Джамбазов, Иван. Аз по-късно му мислих Джамби. И му казвам, много страх ме, трябва да се ява по музика на изпита, никаква песен не мога да изпея. Чакай, вика, бе, успокой се, бе. Знаеш ли елата хиляди младежи? Викам, да, знам го. И той ми го запя. И както ми го запя, Джамби, аз отивам на третия етаж, беше доктор Николов. Ама едва държа, колкото ми изпя, и той вика, достатъчно, достатъчно. Последната година дипломните спектакли. Единият спектакъл беше Егор Боличов и другите, който се водеше от професора Боян Дановски. И още една пиеса, която се водеше от Николай Люцканов. И аз си избрах в Егор Боличов. Жоро също участваше в Егор Боличов. И тук има една интересна история. Жоро много загрижен за ролята си. Понеже постановката е правена и в Народния театър, Жоро намира актьора, който е играл в Народния театър и струва да се срещне с него, за да го поразпита. Обяснил му той, че иска да работи, да направи ролята си хубаво, това ще е дипломна работа и така. Какво му казва? Виж сега, моето момче, да знаеш, най-важното нещо, когато излизаш на сцената, да стъпиш първо с десния си крак. Много смях го разказваше след това Жоро. Ние станахме звездният випуск от 1955 година. Както моят колега и приятел Савата Георгиев обичаше да казва, за отбелязване е, че няма театър в София и провинцията, в който да не е работил актьор, режисьор или театровед от славния ни талантлив випуск от 1951-55 година. Като си помисля само в колко други випуски са събирани актриси като Татяна Лолова, Гинка Станчева, Златина Дончева, или пък актьори като Григор Вачков, Никола Анастасов и ние, тройката, Жоро Радомиров, Иван Джамбазов и Моя милост. Това беше страхотен випуск. И от този випуск излязаха много знаменити наши актьори. При нас беше Юрий Яковлев, Леда Тасева, Емилия Радева. Нашия випуск е единствения, който е издал такъв документ. Разпределиха ме, знаете, тогава имаше разпределение, в драматичен театър Стефан Киров, Сливен, заедно с Джамби и Савата Георгиев. Ние решихме Иван Джамбазов с Златина, Жоро и аз да бъдем заедно в един театър. Може би имаше още 2 театъра, с които да избираме. Много лесно си избрахме Сливен. Мисля, че и Жоро не го е познавал, и Иван и Златия не познаваха този град. Така решихме. Жоро отиде преди нас. Нямахме тогава телефони да се отговаряме, но той каза, че ще ни чака. А гарата е много далече от града. Тръгваме от София, не сме стъпили в Сливен. А ние бяхме тогава по катедра 22, бяхме войници след 4-ти курс. 2 месеца бяхме войници и малко по-късно стигнахме да стигаме на гарата, 2 пайтона, музики и темадани. Аз 1-2 дена преди от Панагюрище по-лесно отидах до Сливен, те от София закъсняха с 2-3 дена.
Обаче аз отивам, нали съм, че и организатор малко, бях 12 години председател на Съюзен комитет. Първите 2 дена съм актьор. Хващам 2 файтона на гарата. Те пристигат сабът джамби и организирах 2 файтона и ги посрещнахме с музика и файтони двамата. А ние със Савата ви къде отиваме? Не знаем, Индия. Штура работа. И сега, като пътуваме по улицата, Жоро разказва вече. Той научил, макар че много малко е бил, и ни каза там, де е театърът. Не бях очарован. Предполагам, че и Иван и Златина не бяха много. Нали, това, че се играе там в читалището. И веднага ни отидохме пред директора, режисьора. Веднага ни разпределиха в пиесите. Главната пиеса беше "Години на странствания", където Жоро имаше централната роля. Първата роля се помни цял живот. Дебютът ми бе ролята на Шура Ведерников от "Години на странстване" на Алексей Арбузов. Заедно с първите ми стъпки на професионален актьор се роди и приятелството с бъдещата ми съпруга Мария, от друг известен в Панагюрище род Белопитови. С голяма радост посрещнахме раждането на дъщеря ни, Ивана. Към нея се пренесе обичта на всички нас – родителите, дядо, баба, че и прадядо Георги. Така тя растеше със същия борбен дух, като истински потомък на Орчовия и Белопитовия родове. А аз продължавах да градя артистичната си кариера. Следваме ли пътя на актьора Георги Радомиров, ще се срещнем с героите и образите, които пресъздава и които оставят незабравими следи в сърцата на зрителите. Един поглед към актьорските му превъплъщения в Сливенския, Старозагорския и Пловдивския театър ни отвежда към Желю от пиесата "Вампир" на Антон Страшимиров, Владиков от "Хъшове", Христофоров от "В полите на Витоша", Иван Шишман от едноименната пиеса на Камен Зидаров. Критиката се отзовава ласкаво към изявите му. Театроведите подчертават принадлежността му към реалистичната психологическа школа, а публиката го харесва и обича. Както театралният критик професор Боздоганов казва, 100 роли за 20-годишна актьорска дейност. Това показва, че Георги Радомиров е присъствал неизменно в репертуарите на своите театри. Той е способен на всякакъв род изненади, на неочаквано ярки превъплъщения и неочаквано обикновени присъствия. Той е честен и органичен актьор. И затова най-хубавите му роли, а те не са малко, се помнят с неповторимото си обаяние. Най-големият си творчески потенциал Жоро разгръща в Русенския драматичен театър Сава Огнянов, на който посвещава кариерата си от 1963 до 1985 година. Там, в Русенския театър, изиграва 57 роли в 55 постановки и е режисьор на 3 пиеси. Още в първите постановки Радомиров се изявява като многолик, многопластов актьор. Не случайно изиграните от него роли са много различни, та дори и противоречиви. Едно доказателство за широка актьорска палитра. Ние тогава в театъра, когато говорим, наистина сме радетели за един добър изказ, добра емоция, вярна енергия и, разбира се, много държим на въображението. Всичките тези категории бих могла с пълна давност да се отнеса към един мой колега от далечното време, в което бяхме колеги и бяхме актьори в трупата през великите 10 сезона на Русенския драматичен театър Сава Огнянов. Веднага трябва да кажа, че това беше Георги Радомиров и още по-веднага да спомена, че тогава директор беше великия дедо или така наречения Васил Попилиев, значима фигура и в драмата, и в киното. В една от първите роли на Драган от Зидари на Петко Тодоров, където си партнира с Васил Попилиев, виждаме един силен драматичен образ с дълбок психологизъм. В
В Окротяване на оперничавата е в ролята на Хортензио, който ни завладява с неизчерпаемите и сочни комедийни багри. Сериозен и вглъбен е в ролята на Дорн от Чайка на Чехов. В Горещи нощи в Аркадия Жоро се изявява като елегантния, интелектуално въздигнат инженер Радев, готов да брани позициите си на честен професионалист и патриот. А ролята на доктор Маринов в Рози за доктор Шомов му носи популярност и признание. Подхожда му и тогата на честен съдия, в ролята на Клеон в пиесата «И Херострат да бъде забравен». Театрален хит за русенската публика е «На дъното от Горки», където Жоро е Васка Пепел с неговия социален и човешки протест за по-добър и смислен живот. В ролята на Александър в последните, отново на Горки, той се превъплъщава в една фарсова фигура от деградиралото полицейско семейство. Неговото изпълнение е аплодирано и от панагюрската публика при гостуването на състава в току-що открития нов театър Дом Паметник през 1977 година. Тук трябва да споменем, че по настояване на Георги Радомиров почти всички театри, в които играе, изнасят спектакли в Панагюрище, и то безвъзмездно. Историческите роли допадат на неговия натюрел, което след царствения Шишман отново се доказва в пиесата «Калоян», в която играе Борил. Една от най-хубавите роли на Жоро е инженер Христов от «Краят остава за вас» на Георги Данаилов. В драмата на честния инженер той показва не толкова страдащия и неразбран самотник, колкото оптимистът, готов да преодолее всички житейски и професионални трудности. В «На здраве» Радомиров си партнира с Иванка Бенчева, която днес е професор в надфис, а в есента на един следовател отново с големия артист Васил Попилиев. А в театъра ние играхме в няколко постановки заедно. Държа да спомена последните на Горки, една пиеса, която беше поставена от един много голям, велик режисьор от Рижкия латвийски театър, Аркадий Фредихович Кац. Жоро там играеше моя брат, аз бях Любов. Той беше неузнаваем, защото беше натикан от режисьора в един друг план. Няма красота, няма доброта. Той играеше един перверзник. Много му се отдаваха не тези героични, драматични роли, в които беше свикнал да се потопява, казано на театрален език, а това, с което го провокираха други режисьори от рода на великия провокатор Слави Шкаров, който примерно го разпредели в една френска комедия «На здраве» на Пьер Шено, където Жоро имаше огромни мигли, за които му завиждах, и руса блестяща перука. И се къпехме двамата в един басейн от староопор. Нямахме как да докараме този, който имаше в Долчевите на Фелини. Сладък живот, но все пак за русинските условия това си беше чист авангард. Последната му роля в Русенския театър е на Симеон Пеев в Мата Хари, чиято премиера е през септември 1984 година. В Русе Георги Радомиров се изявява и като режисьор-постановчик. С пиесата на Яворов «Полите на Витоша» прави успешен режисьорски дебют, а в «Покана от Париж» режисира и изпълнява ролята на Даскалов. Репутацията му на много уважаван и обичан актьор в Русе го съпровожда през целия му творчески път. Неговият богат сценичен опит е оценен и от създателите на телевизионен център Русе. Годината е 1972. Българската национална телевизия открива своя нов регионален телевизионен център. След откритите в Пловдив и Варна, Русе става третият град с такава придобивка. Сред ентусиастите за реализацията му е и артистът от състава на драматичен театър Сава Огнянов в Русе Георги Радомиров. След специализация в Полша през 1974-75 година, назначаването му като режисьор-постановчик в Русенския телевизионен център разкрива неговия разностранен талант и богата духовна култура. Само за 2 сезона Георги Радомиров създава около 25 филма, между които «Дългата коса» и «Безсмъртие», отличени с високи фестивални награди, както и посветените на Панагюрище «Градът на бунта» и
«Щастлив съм, умирам спокоен» за Павел Бобеков. Филмите са излъчени и по Българската национална телевизия. По негова инициатива е създаден и филма за инженер Делчо Лулчев «Човек с главна буква». Русенският период на Георги Радомиров е свързан и с създаването на кафе-театъра, нова и модерна форма на това изкуство, непозната до този момент у нас. Тази особена разновидност на сценичната драматургия, която може да се реализира в минималистични условия, с малко действащи лица, прости сценични хватки и публика от 40-50 души, с които общуването е директно и пълноценно, бележи началото на възхода на моноспектаклите, една от големите и силни изяви на Георги Радомиров. Тук ще си позволя отново да цитирам театроведа професор Боздоганов, който в своята рецензия си спомня: преди време присъствах на негов рецитал на възрожденски стихове. Когато споделих учудването си от изгарящия темперамент, емоционалност и патриотично чувство, с които изпълнява тези стихове, той ми отговори простичко: не се очудвай, аз съм панагюрец и правнук на Орчо войвода. Естествената топлота и блесналата сълза в очите му ме накара да ви изпратя своята рецензия. И ако решите да запознаете вашите читатели с човека, който твори край Дунава, но с мислите си е в Панагюрище. А нали през Дунава е първата крачка на апостолите към столицата на въстанието? Така през 1985 година привързаността на Жоро към Панагюрище и желанието му да радва панагюрската публика го кара да се установи за постоянно в града. Окончателното му завръщане от дома отприщва с нова сила патриотичния му дух и нестихващия театрален порив. И тук, на местна сцена, той ще направи отново едни от най-вълнуващите си и въздействащи превъплъщения в образите на нашите национални герои: безсмъртния Левски, безстрашния Бенковски, поп Груйо Бански, прадядо си Орчо войвода. Ще даде нов живот на стиховете от Вазовата епопея през Ботевите писма и Вапцаровите моторни песни до лиричните строфи на Яворов. Сега в творческата му биография основно място заемат два емблематични образа – на Георги Бенковски и на Захари Зограф. Когато по творчески съображения Жоро се премества от Русе в Пловдивския театър, сезон 1972-73 година, създава моноспектакъла «Греховната любов на Зографа Захария» по повестта на Павел Спасов. Актьорът я представя и в Русенската опера, а след това повече от 25 години в градове, села и паланки. Тръгни с мене, чак в Талианско ще идем и ти при мене ще стоиш. При мене живописеца, а не Зографина, да бягаме. Тази най-любима за него постановка той играе и на панагюрска сцена през 1973 година в партньорство с Майя Драгоманска и през 1981 година в чест на 1300 годишнината от основаването на българската държава. През 2012 година, по случай 80 годишния си юбилей, я представя на сцена за 120 път. Чрез безсмъртната любов на Зографа Захария запалва от подрастващите любовта и ентусиазма към сцената и театъра, чрез създадените и ръководени от него детски и младежки театрални групи. Но най-скъпата ми и вълнуваща роля е на най-любимия ми герой – Георги Бенковски, чийто героичен образ пресъздавам 32 години, както споделих, още от 13-14 годишен. И за да бъда максимално достоверен, съм изучавал до детайли характера, живота и революционната му дейност като главен организатор на въстанието от всички възможни и достоверни източници. И не без известна гордост, може би това, че съм потомък на един от неговите съратници и четници, ми даваше допълнителен заряд и устрем в това мое любимо превъплъщение. Княгиньо, княгиньо, с най-кратко царуване, хайдушките поляни дадаха априлското си калипе и стана знамето зелено. Зората млада, но даде топлите си светове и стана знамето червено. А от сърбата девойката излеза яростния лав и трите страшни думи: свобода или смърт. С Георги Радомиров ме срещна работата ми
по книгата Орчо войвода или Преображенията на българското юначество през далечната 2006 година. Срещата ми беше изключително важна, защото той като пряк потомък кръвен имаше най-точна представа за толкова сложния, противоречив, не винаги героичен образ на Орчо войвода. Така че Георги Радомиров стопли и приближи образа на Орчо войвода до мен и книгата ми много скоро след първото си издание беше преиздадена отново, защото се получи една твърде интересна и неканонична биографична книга. Като че ли и кръвта на Орчо войвода е една от тайните причини за това Георги Радомиров да се върне в легендарния малък голям град Панагюрище след толкова успешната си кариера на режисьор и актьор, преди всичко в града на Дунава, в град Русе, но не само там. Аз познавам Георги Радомиров в този период, когато вече в едни зрели златни години той направи толкова много и за културата на града си. И не случайно едно от прозвищата на Георги Радомиров е нашият Бенковски. Така че този човек успя да стане не само и не толкова почетен гражданин на Панагюрище, но да се превърне в една от емблемите на този град. Макар за панагюрци той да е емблематичен с ролята си на Бенковски, Георги Радомиров не престава да гради своите творчески проекти и непрекъснато присъства на художествената сцена. Тази му дейност го прави актуален и значим фактор на духовния живот в нашия град, общината и страната. Той създава и ръководи студио по художествено слово и театър към читалище Виделина. Станало носител на златен медал на Републиканския фестивал за художествена самодейност. Горд и щастлив съм от факта, че имах възможността да работим заедно. Големият актьор Георги Радомиров. Изграждайки образи, създавайки продукти, които увековечаваха най-вече хората. Винаги в това, което сме правили, той беше винаги разпален с жар, представяше своята идея и така я представяше, че веднага те караше да грабнеш идеята и да започнеш да твориш заедно с него. Този жар той предаваше на сцената, предаваше го на младите хора. Той беше един учител за всички нас. Винаги, когато сме работили върху образите, сме търсили човекът и душевността на човека в образа, в героя. Защото човекът прави героя. Като един истински родолюбец и патриот, той обичаше нашия град. Обичаше хората в града и всичко, което правеше, го правеше за тях с любов. По негова идея, режисура и изпълнение, съвместно с смесения хор и вокалните групи към читалището, са представени в Панагюрище и страната много спектакли. Величието на погрома, по повод годишнини на Райна княгиня, Реквием за Левски, Аз искам да те помня все така, Априлско въстание и много други. И сладката радост до крак да избрат пред цяла вселена на то славен ръд с една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега нас гледа. Жените плачат, пищат децата. Умря той вече. Юнашка сила, твоите ти ране скриха в земята. О, майко моя, плачи за него, кълни съдбата. Целите прости свете загозоряха, избрани, издушени на тайни места, слушаха с трепет зяпнали уста, неговото слово сладко и опасно, и тям на душата ставаше по-ясно. В живота си никога не бях се надявал на толкова мил комплимент. Покани ме дявола, стария дявол, дома си на чашка абсент. Орчова, млада войвода, той на сестра си души. Чудим се, сестро, маем се, как да си парша уловим. Сега е нощ, машината ритмично припява и навява топла вяра. Да знаеш ти, живота как обичам,
За него живота, прочувствен до последния жест и интонационна нотка моноспектакъл, създаден по повод 100-годишнината на Вапцаров, гостува и в София по покана на Дом-музей Никола Вапцаров и Министерство на културата. Нека видя само твоето слънце и умря на твоите барикади. Баща ми често ми казваше, че независимо от неговите 70 години, изцяло отдадени на любов към Мелпомена, преди всяко представление, преди всяка творческа изява, изпитва много силно вълнение, дори сценичен стрес. В същото време ми споделяше, че ако не изпитва тия силни чувства, би се притеснил, че душата на актьора си отишла от него. И тази мисъл го ужасяваше. Затова той играеше във всяко представление, като за последно. Наистина до последен дъх. За мен няма значение какъв е спектакълът. Голяма годишнина, събитие по някакъв повод или просто събиране на хора. На каква сцена? Голяма театрална, в местно читалище или клуб. Няма значение пред каква публика се случва. Пред пълен салон или шепа хора, възрастни или деца. Аз подготвям всяка своя роля със същото старание и я играя със същия устрем и патос, без значение къде и пред кого го правя. И не си представям свое честване, годишнина или юбилей без нов спектакъл. Това е усещането ми за живота като изкуство. През 2002 година, когато със спектакъл на сцената празнува своя 70 годишен юбилей, за сетен път актьорът изпълнява монолога на цар Иван Шишман от едноименната историческа драма на Камен Зидаров. Въпреки многократното представяне на този трагичен момент от историята на България, всеки път Георги Радомиров успява да хване за гърлото панагюрци. Докосва сърцата им с онази неповторима и невероятна магия, наречена театър. И в своята зверска слепота не виждат, че враг нахлува в нашата родина и носи смърт за всичко тук и всички. Кажи ми, Боже, как да спре враждата между небето и земята? През 2012 година Жоро Радомиров изигра за 120 път моноспектакъла «Греховната любов» на зоографа Захарий. С този спектакъл актьорът отбеляза два юбилея – 80-годишен житейски и 60-годишен творчески път. За един час публиката затаи дъх пред майсторски пресъздадената история. Мнозина не скриха възхищението си от това, как е възможно на 80 години актьор да играе с такова вдъхновение, динамика, ентусиазъм и да показва толкова млад дух и енергия. Където би трябвало да съзиждаш, бъди проклет! Венец на творческото му дълголетие е филмът рецитал «Чада на Балкана». Него Жоро посвети на 145 годишнината на епопеята от 1876 година. Баща ми беше неуморим в стремежа си с силата на словото и поезията да буди родолюбиви чувства в аудиторията, да въздига героичния български дух и да създава възрожденски образи, които са живи и винаги ще бъдат живи. На 89 години, като своя последна творческа изява, Жоро създаде филма рецитал «Чада на Балкана», където с невероятна жар рецитираше любимите стихове от епопея на забравените, автентични художествени текстове и, разбира се, любимите слова на Бенковски. Разплакал си се, казват воевода. О, страшно е, когато силните заплачат. О, страшно е, когато смел войник останеш сам със сабята си гола. Не бих ти искал само този миг. Братия, простете, братия, простете, оставете ме. По-добре стрелите в гърдите ми, тук да умра.
Нека останат месата ми на дивите вълци и белите орли. С Богом, окървавена Тракия, мои средногорски върхове и долини. С Богом, многострадално Панагюрище. С Богом, кървава Марица. С Богом, далечни и близки пепелища. Поклон вам, дали живота си за право и свобода. Но моята цел е постигната вече. Турция! Аз те победих! В това начинание се хвърли с характерния си плам и устрем, напук на годините, напук на болешките. Работеше неуморно и със същия хъс и енергия, на който колегите около него отново се дивяха. Животът сякаш ми подари две първи срещи с Георги Радомиров. Като дете посещавах дома на родителите му. Още тогава, с чиста, безкорисна детска сетивност, чувствах някак специални атмосферата на дома, на хората, на обичта и грижата, които се долавяха помежду им. Същинската ни среща се случи по повод творческите проекти, които той създаде и реализира в Панагюрище, привличайки немалка част от местните общности и културни институции, оставяйки винаги ярка диря с невероятния плам, изразяващо вдъхновение, с които се отличаваше от началото до края на всеки творчески проект. С изключителна взискателност към детайлите, същевременно с подчертана деликатност и с уважение към хората, той постигаше дори нещо повече от конкретния спектакъл. Успяваше да възвисява духа ни. Участието ми в няколко от написаните и режисирани от него сценарии допълнително ме доближи до себеотдаването му. Увеличи по невидим, но траен начин обичта ми към изкуството, към сцената, към словото, които винаги са ме воодушевявали и притегляли. Актьорът, родолюбецът, будителят Георги Радомиров безспорно е емблема за духовният живот на Панагюрище. Той написа много нови страници в културния календар и за привличане на хората към изкуството. При всяка наша среща той споделяше за поредно свое вдъхновение и винаги подчертаваше за Панагюрище. Да наречеш себе си панагюрец, вярвам, е дълбоко стено и осъзнато чувство на принадлежност към семейство и род, дълг към предците, синовна гордост пред историята на България. Много са родолюбивите имена на панагюрци, които не само преживяват искрено тази вяра, но и с делата си пишат историята на родния ни край. Жоро Радомиров обичаше Панагюрище и хората. И панагюрци го обичахме. Затова е светъл споменът за него и той ще остане в културната история на Панагюрище завинаги, за всичко, с което се раздаде за хората. Дълги години Георги Радомиров е член на управителния съвет на Съюза на артистите в България и председател на Професионалния съюз на артистите в Русенския театър. А като прибавим обществената му и педагогическа дейност в Русенския дом на пионерите, както и дейността му в читалищните трупи в Панагюрище, ще получим още по-пълна представа за една активна и разнообразна личност. За своята многостранна творческа дейност, професионализъм и всеотдайност, той е удостоен с престижните Орден Кирил и Методий, златна значка от Съюза на артистите и други. Сред многобройните награди, като най-ценни, Жоро определя тези, връчени му в Панагюрище. Плакет за принос към читалище Виделина, творец на годината на община Панагюрище за 2009 година, Ротари признание през 2010 година, награда за цялостно творчество през 2013 година. Първо, за да бъде човек приятел с някой, трябва да бъде честен с него. Трябва да бъде искрен и когато се налага да си помагат. Но първото нещо, основата е честността. Почнат и приятелите да се
Годалка да се залъгва, един направи нещо, по другия крие край. Ние винаги сме били откровени, точни, честни. Когато се явявахме на държавен изпит и когато аз се отказвах на роля. Звънцов, разбира се. Защото сме приятели. Жоро, Савата. Лесно тръгна запознанството, защото двамата с Иван Панагюрци. Оттам аз, след като съм бил толкова близък с Иван Джамбазов, много лесно станах близък и с Жоро. А Жоро веднага стана много грижлив към приятелството на тримани. И все намираше нещо да ни помага. Другото, което нас ни свързваше, беше едно истинско приятелство. Говорили сме си откровенно, казвали сме си и лошото, и хубавото и бяхме верни приятели. Обичам те, Жоро, и паметта за теб е добра, топла енергия. Излиза от нея. Целувам. Спомена за теб. Щастлив съм, че днес отново ни събира големият актьор и най-вече приятел Георги Радомиров. Георги Радомиров, Жоро, един голям творец, един голям човек. Човек, който обединяваше не само изкуството, обединяваше нас, младите хора, да бъдем заедно с него, до него. Да бъдем заедно в изкуството, да творим, да създаваме. И то не за кой да е, а за град Панагюрище. Жори, липсваш. За Жоро Радомиров може да се говори много. Всъщност, аз го познавах още от детските си години. Още тогава ми беше направило впечатление как върви по улиците бавно, спокойно, с някаква тежест. Мъж, облечен в бяло, с едно артистично шалче на врата. Тогава питах майка ми: мамо, кой е този човек? Беше ми някакси интересен. Тя с гордост и с някакво тихо възхищение ми отговори: това е актьорът Георги Радомиров. И аз бях щастлива, че Панагюрище си има свой актьор. Никога не съм смятала, че след години ще се сближим до толкова, че да се наречем вече приятели. Нямам представа колко любови в живота си имал той, но със сигурност голямата му любов си остава театър. Където и да си, Жоро, знае, че много ми липсваш. Майка ми е Мария Райкова Белопитова, така че аз съм един вид от роднинския кръг на Жоро Радомиров. За мен Чичо Жоро. Спомням си го още от много малък. Той идваше в двора да търси Леля Миче, винаги облечен в бяла риза и бял ленен панталон. Винаги идваше като посланник от някакъв по-горен свят и носеше една много силна и много спокойна енергия. Аз прекарвах летата в Панагюрище. Всеки четвъртък беше ден на отворените врати и аз задължително обикалях всичките музеи. Като най-щастлив бях, ако имам мои приятели, приятелчета, гости в Панагюрище, с които можех да споделя тези екскурзии, които винаги завършваха в двора по тъсмата на Чичо Жоро, след като сме посетили къщата на Райна княгиня. И след това ни разказваше истории. Винаги сме били така обладани от неговите истории, че сме ги преживявали и сме му вярвали, че той като че ли е бил там вътре, участник в тези истории. Живо се случваха те пред очите ни, сочеше: ето я там вратата, кумшулък, през който е минавал Васил Левски, и ние гледаме това магическо парче дърво, като че ли вчера апостола го е пипал с ръце и е минавал през него, стремейки се да избегне турците през дворовете на хората. И така е била запалена в нас една много чиста искра на родолюбие. Дойде време да завършвам училище, да мисля за висше образование и седнах така да се чудя какво точно да бъде. Харесвах едно, харесвах друго, харесвах трето, всичките неща исках да бъда. Дали ще бъда адвокат, археолог. И най-накрая си казах: искам всичко да бъда. Запитах се коя е тази професия, която въплатява всички останали, и си казах: аз искам да бъда актьор. И тогава
се заплета още един много здрав възел на връзката ми с Чичо Жоро. Той, бидейки актьор, отвори вратата ми към актьорските среди, към академията. Аз продължавам да нося тази искра и се чувствам блажен, че в корените си тази искра носи Чичо Жоро. Царство му небесно. Не съм сигурен, че успях да бъда всеотдаен баща на моята Ивана. Покрай всичките тия мои заетости и силна емоционалност. Но в последните години, макар и с малко закъснение, се опитах да наваксам и с нея, и с съпруга и Димитър, и с доста порасналите ми внуци. Джими младши и Вилияна Мария, с нейния мъж Кирил и най-вече с прекрасните им деца и мои правнуци Васил и Йоанна Мария. Кой очаквал, че във възрожденския ми двор под любимата ми поне 100 годишна лоза ще дойде време да се порадвам на такова голямо семейство и да разказвам за българските герои на най-малките си потомци. Благодаря на Бога, че ми го отреди. А и приятелите, и моите, и на Ваня не ме забравяха. И у нас, и в Белопитовия двор все се завързваше по някоя сладка раздумка или пък рецитация. Знаете, аз без това не мога. Ала отиде. Не свари тамо седянка, но си свари млади юнаци с тънки пушки бойли и яки саби пранги. Както не мога и без публиката, без всички вас, без моята публика. Благодаря ви много, че сте тук, приятели, ръководители, мили мои роднини. През този мой театрален живот разбрах, че вие, публиката, можете без мен, защото няма незаменими, но аз без вас не мога. Веднъж благодаря на всички, които участваха в днешния спектакъл. Искам сърдечно да изкажа благодарността си и към основния изпълнител Георги Радомиров. Как може това трогателно нещо, дето отиде голяма част от живота ми в името на нещо, което се казва театрално изкуство. Благодаря ви, скъпи приятели, че сте тук. През тези години, в които се завърнах окончателно в нашия град, е имало и огорчения, и разочарования, но аз не живях с тях. Аз живях с доброто във вас, в нас, българите, панагюрците, приятелите. Аз живях с доброто, което съм виждал у хората, с които съм работил, и през последните години с читалищните деятели, с музея, с библиотеката, школата по изкуствата, с много хора. Благодаря ви, че бяхме заедно и се стараехме да бъдем професионалисти. Беше изключително заангажиращо и много приятно. Благодаря. Благодаря и на моята дъщеря и нейното семейство за грижите към мен. Обичам ви. Такъв беше нашия Джоро. Той е вечният, панагюрският Бенковски. Той е Захари Изограф. Той е героят, който пие абсент с дявола на Смирненски и е човекът от неговата стълба. Той има още много лица. Той е бащата на неговата Ивана, дядото на Вилияна Мария и Димитър, горд прадядо на Васил и Йоанна Мария. Той обаче е нашият Жоро, приятелят, за което му благодарим. Защото малко или много той успя да ни накара да намираме себе си, дори и в кратките си срещи с него. Ще го запомним и с артистичното шалче, гордо пристъпящ на историческия площад, вперил поглед някъде в безкрая. Благодарим ти, Жоро. Ще се срещнем, може би, отново някога, някъде, в някой друг живот.